Черноморе срещу ЦСКА. Очаквания с огромен интерес блъсък в този кръг. Вече готови в тунела. Ето го Илиан Илиев, младши, който облече екипа на червените, рожда на Варненския клуб. Също от баща му е национален селекционер и треньор на Черноморе. Той отиде в столичния тим. Виждате чинно построение Варненски тим. Начало с капитана Дани Димов. Събират се и червените за официално излизане. Тече официалната проверка на четвъртия съдия. Това е най-интересната среща на кръга. Залога е голям. ЦСКА изостава, стартира много лошо този сезон. На отбора на Черноморе е трети в класирането с амбиции да скочи до точка разлика сред първите. ЦСКА се намира на 11-то място. Много лош сезон с смяна на доста неща в клуба. И футболисти, и треньори, най-важното. И ръководството на клуба тотално промени задълженията си и функциите си. Така че явно има някакво бъркване в целия клуб. Като цяло ще видим днес какъв продукт ще ни поднесат червените, които са амбицирани да трупат все повече и повече точки. А последните часове тече и задочна закачка между старши треньорите на сини и червени. Томаш и Станислав Генчев. Така че да видим дали всичко това ще се отрази на червения тим. Босато носи капитанската лента в отбора на ЦСКА, а вратаря на червените капитан в този мач. И мисля, че всеки момент главният рефер ще покани отборите да се появат на терена. Претъпкане стадион тича. Доста хора останаха извън стадиона. Около 9000, може би и повече, са тук да наблюдават този възлов мач. Чакат сигнал заради телевизионното време. И всичко ще стартира. Залога за тази среща е голям. Естествено, че Илиан Илиев младши ще бъде сред резервите. И ако се наложи, ще бъде ползан. Практика на треньорите, когато вземат от един отбор и гостуват на същия отбор, малко дискомфортно да пускат съответния футболист титуляр. Виждам, че има някакво напрежение в двата тима и съвсем нормално. Черноморе влиза в този мач след един изключителен успех срещу градския съперник Спартак, който почти е пред разпадане. Ще видим там какво ще се случи. Но това няма никакво значение. Така че, както каза Илиан Илиев, една победа срещу градския съперник се равнява на победа в останалите мачове. Нека ги футболистите на двата тима, които се проявяват на игралното поле. Нападател Пеялипо, виждате с 4-6. Успех на реакцията.